Здравейте и как сте? Това е Диагноза. Предаването, което с Божия помощ отстоява истината, цялата истина и нищо друго, освен истината. Сега и в следващото предаване ще говорим най-общо казано по тема, формулирана последния начин. Бог, истина, вяра. Затова съм поканил в студиото пастор Ангел Пилев, който ви е достатъчно добре познат. Добре дошли. Добре заварени, здравейте. А на вас ще обясня, че каня него, понеже поне политически се оказахме съмишленици. Той е автор на тази книга, която преди 11 месеца представихме в това студио и съм ви го показал поне още един-два пъти. Но освен всичко останало, искам да се обоснува и с това, че не каня така наречените от Христо Ботев православни скотове по едната след друга причина. Ето тази книга, която за мен е българската Библия. Библията на комунистическия режим и на неговите зверства, написана от страхотен автор, енциклопедист, прекарал повече от 10 години в концлагера Белене, един от първите лагеристи в Белене. Той вътре обяснява, че освен двама източно-православни свещеници, в Белене не е имало нито един. Останалите са подписвали. Докато казва, в Белене нямаше и протестанти, нямаше и католици. Тях направо ги убивах. Та сега искам да изясна от какви позиции тръгвам аз към темата. През 1976 година роденият в Украйна еврейски писател Артур Кьослер втрещи света с книгата си "13-то коляно. Хазарската империя и нейното наследство". В нея той не изнесе нищо ново, но добре обобщи онова, което е било известно още през 12 век, че в земите на Велика България е съществувала империя, в която юдаизмът е бил официална религия. Скоро след това намериха Кьослер и съпругата му самоубити в техния просторен лондонски апартамент. Двамата нямаха деца и бяха доста богати. Четвърт век по-късно се появи изследването на други двама еврейски автори. Този път те се оказаха признати учени. Израел Финкелщайн до ден днешен е професор по археология в университета на Тел Авив, а неговият съавтор Нил Ашер Зилберман е редактор на американското списание "Археология". Тяхната книга е озаглавена "Библията, изровена от земята", ново откровение за древния Израел и за произхода на неговите свещени писания. Двамата доказаха, че нищо от записаното в така наречения Стар Завет не съвпада като епоха и място с историческата истина. Най-малко 40 години по-рано световно известната британска археоложка професор Катлин Мери Кениан разкри много подобни разминавания между библейски текстове и исторически факти. Даже определи Стария Завет като фантасмагория. След нея още доста учени работиха в същата насока. Сещам се, например, за професор Мери Бойс. Макар и несъзнателно, тя доказа свръхдревния произход на българите, арияните, арите. И идва ред на Шломо Занд. Той е почти на 68, роден в Австрия, в семейството на евреи от Полша, оцелели в така наречения Холокост. Родителите му са преселили в Израел, когато нямал и 2-годишна възраст. Цялото му образование е преминало в ционистката държава. Като войник, по време на 6-дневната война от юни 1967 година се е сражавал на фронта. Завършил история в университета на Тел Авив. От 1975 до 1985 година е преподавал в Париж. Там защитил и докторска дисертация. 3 години съчетавал преподаването във Франция с хонорувани лекции в Университета на Калифорния в Бъркли и в Университета на Тел Авив. Години наред се е борил за щатно преподавателско място в Израел. В началото на новото хилядолетие го постигнал. Станал пълен професор в факултета по обща история на Университета на Тел Авив. Едва тогава започнал да реализира резултатите от своите продължителни научни изследвания в областта на еврейската, разбирайте, на библейската история. Те намериха израз в трите му книги, излезли в следната последователност: "Изобретяването на еврейския народ", преведена Юнас. Следващата е "Изобретяването на земята на Израел, от свещена земя до отечество", и третата "Как престанах да бъда евреин". Отдавна почтени археолози, историци, специалисти по сравнителна лингвистика разкриха, че Библията не съдържа истина. Шломо Занд обобщи техните усилия и доказа, че еврейският народ е изобретение на сионистите, датиращо от втората половина на 19 век. А така нареченият Стар Завет е просто сборник от митове, легенди и приказки, отмъкнати от други народи и преработени така, че да послужат на една религиозна доктрина,
превърната в геополитическа идеология. Да видим и чуем кратък отказ от това, което той изнася по време на своите лекции по света, включително и в България. Този път записът е направен в Нью-Йорк. Моля, първото видео. Was not read by Jew. Everybody believes that the Bible is the book of the Jews, no? More or less? The first testament, not the second one. But do you know the Jewish in their yeshivas, in their rabbinic schools, didn't study the Bible. They didn't read the Bible. Jewish didn't read the Bible. They had not the right to read the Bible. Who read the Bible before the modern times? It was a very, very important Jewish sect that the name was Karaite. You know what is Karaite? Karaite. I think that in English we're saying Karaite, no? Karaitis. Karaitis is a very important Jewish sect. And they read the Bible as the first book of their identity. The second group that read the Bible before modernity was, well, who? Huh? Protestant. They jumped on the Bible as the beginning of their religion, because they are the really children of Israel, you know, the Protestant. You know it. Now, the Protestant were the second group that read seriously the Bible, and the third one was the Zionists. In the second half of the 19th century, at least from the end of this century, Zionists started to read the book not as a theological book, but as a historical book. You see, all my education passed in Israel. When I was 7 years old, I studied the Bible in a secular school, not in a religious school. I studied the Bible as what? As a history. History of my people, the Jewish people. You can imagine it, from 7 years old till the degree of the high school in the end, in 18, everybody in Israel is studying every week. Before the English language, before mathematics, before history, it is the Bible. By the way, in last years, they decided to start it in the first class, to be sure that people will know that they belong to the Jewish people. A month ago, I read that they thinking to put the Bible in the kindergarten. Now, the Bible became the basic of the history of the Jew. In the 90s, I mean more or less 20 years ago, Israeli archaeologist. This is a New York accent. I have an Israeli accent in English. Any archaeologist, okay? Israeli archaeologist, a good Zionist, started to discover that a lot of things in the Bible, most of the things in the Bible, are legend and has not a real historical basis. I will not come in too much, but because if I'm telling all the book, you will not buy it. By the way, you can wait to the paperback, no? Not to, okay. I'm used to buy always paperback. No, but I'm sorry that I said it. Anyway, Israeli diggers of the land of Israel discover that the Exodus, the famous Exodus of the Jew, Exodus of the Jew, going out from Egypt, didn't happen. The Exodus didn't happen. It's terrible, no? You know what's terrible? Very difficult for everybody? There is Pesach. You know what is Pesach? In this holiday, very important Jewish holiday, you can imagine that Exodus didn't exist. Why to make this holiday in Pesach? Now, not only the Exodus, by the way, there is a lot of reasons that were proved the Exodus couldn't be. In my book, I come into details, but you have to understand
the Exodus supposed to be in the 13th cycle before Jesus Christ. Okay? 13. In that time, the Egyptian Empire exists also in Canaan. Then Moses took out the Jew from Egypt to bring them back to Egypt, because Canaan was Egypt. You understand that? The David and Solomon kingdom didn't exist. It was a little teeny kingdom around Jerusalem of David, maybe. But it's true that it wasn't a kingdom unifying Israel and Judah together, great one, like it's described in the Bible, that is telling in the Bible. Anyway, the Bible lost a lot of credibility because of our archaeology in Israel. I started the book trying to confront the all the documents, new documents about the Bible, with the Zionism, the way that they built, they constructed the Jewish national history. And I wanted to finish with it, to make a little book about it. And I remember the day that I started to become interested in another chapter, very important, of constructing the national consciousness or national memory of the Jew, and especially of the Israelis. It was the exile. I'm sure that a lot of people sitting here are sure the Jewish were exiled from Palestine after the revolt of 70, after the destruction of the Second Temple. No? Jews were exiled from this. Everybody knows it in Israel, in New York, especially in New York. No? Sorry? You know, some people say that the exile happened in 70. The others say that the exile started in 135 in the revolt of Bar Kokhba. Now, I started to dig a little bit the subject. And I discovered, to make it simple, because I see that there are people here that are interested about the subject and knows about the subject. The Israeli didn't, the Jewish didn't, the Romans didn't exile the Jewish from Judah. Now, you doubt about it. No? You think that the Jewish were exiled, no? Now, it's very interesting that I was looking for books, research books, that are speaking about the exile of the Jew. In the first century after Jesus Christ, I didn't find even one book. You can imagine it? One of the most important events in the Jewish history didn't happen. The Romans didn't expel Jew from Judah. How come? How come? Not in 70, not in 135. Това е. Всеки има право да вярва или не, но все пак става дума за наука. Почти на 40, Франческа Ставракополу е родена в Лондон. Нейният баща е грък, а майка е англичанка. Тя вече е щатна пълноправна професорка по еврейска Библия и древни религии във факултета по теология и религия на университета на Ексетър. Занимава се предимно с изучаване на юдейската история и религия. В Великобритания Франческа Ставракополу е твърде уважавана и дори популярна заради нейните научни постижения, но и в резултат на сътрудничеството и с медиите. През 2011 година тя беше водеща на 3 серии на поредица на телевизия BBC, озаглавена "Заровените тайни на Библията". Имаше основна роля и в документалната поредица "Библията като история" на частната телевизия Канал 4. Кръстена според източно-православния обряд, тя се смята за атеистка и разглежда своята работа като клон на историята, който се стреми да достигне до истината чрез фактите. Да видим и чуем до какви заключения е достигнала в своите научни проучвания. Записът е направен през октомври 2013 година. Моля следващото видео. Back to front. Is it fact? Is anything in there historical fact? Very little, probably. I think
one important thing to bear in mind is that ancient writers had a very different understanding of what fact or fiction was from us today. It wasn't written to be a factual account of the past. I don't think that's the way in which these biblical writers understood the past. But as a historian of the Bible, I think there's very little that's factual. King David? No. Moses? No. Somebody said Jesus behind me. I don't think they were taking the Lord's name in vain. No, Jesus, most scholars would agree that he existed, yeah. So a hodgepodge of writings by different writers, scribes at different times with different agendas. Absolutely, and a hodgepodge is like not doing it a great service. I mean, this is a very sophisticated collection of ancient literature. I mean, it's fantastic stuff. It really is. Lots of different genres, lots of different sorts of traditions that are being adopted and adapted and then readapted by successive writers. These were very creative people that were producing these texts. It's brilliant stuff. But the sum of it, was it put together somewhat arbitrarily? That's the point I mean by hodgepodge over the years, for a purpose. I mean, the books that are there, why those books? Why not other books? Very few of the biblical books were written to be included in a Bible. Yeah. That's quite a late idea. Late from my perspective as a historian. Yeah, so they weren't necessarily written to be included in a Bible. These are religious writings. Some of them got into the Bible, some of them didn't, as we know. The choices that were made as to what should be contained in this collection, I mean, it's very hard to say. Some things are obviously more appropriate, the collectors felt, than others. Разбира се, изчел съм, изгледал съм и притежавам обемист архив от книги, статии и документални филми по темата. Ето откъде тръгвам. Вярвам в Исус Христос. Той е моят Бог. Но тъкмо Господ ме учи да търся истината, за да бъда свободен, което е част от пътя към съвършенството. За мен християнството е Неговият завет, Словото и примерът му, а не сътвореното от човеците, както и да ги наричате. Апостоли, светии, патриарси, папи, попове, клирици. За мен тези неща представляват добре обмислена и продължаваща война против Господ Бог в лицето на Исус Христос и срещу нормалните хора. С тези думи се обръщам към пастор Пилев и ви задавам следния въпрос. Ако приемете, това са учени, че това, което казаха и го има вече в толкова много изследвания за вярно, как ще обясните, че църквата започва с Евангелие от Матей? Последния начин. Книга за живота на Исуса Христа, син Давидов, син Аврамов, Аврам роди Исаак, Исаак роди Яков, Яков роди Юда и братята му и така нататък. Цялото родословие до Йосиф и Мария, да? Какъв е въпрос? Как ще го приемаме? Да, как? Добре, за мен това е една лъжа, която бива проповядвана във вид на опит за да се насъди вяра. Значи, господин Ифандиев, вярата не може да се насъди. Те хора могат да в момента насъдяват, да кажем, съмнение. Лично аз, за мен това са псевдоучени, но това е моето мнение. Аз също имам своите филми, тези археологически разкопки, които показват друго. Но първо искам да ви благодаря за това, че ме поканихте. И надявам се, че няма да спрем. Няма да спрем. Първият път вие наистина дадохте платформа да се чуе за ченгетата в църквата, което малци на телевизия го направих. Втория път бях поканен при вас да говоря за тероризма и богохулството. Спомняте си точно покрай Шарли Ебдо. Тогава видях за пръв път този филм, но не исках да се впускам в тази тема, така или иначе, защото тя е дълга, обширна. Само просто казах, че не са нито първите, нито последните, които ще оборват някакви части от Библията. И сега се радвам, че специално се засядаме тази тема, за да може наистина аргументирано да говорим. Истината, това, което аз уважавам във вас, е, че вие търсите истината, както и аз търся истината. И това, което се съгласих да дойда да говоря с вас на тази тема, че вие имате респект, вяра и уважение в Христос. Ако ние с вас може да се съгласиме, че Христос е истината, забележете, не казвам, че Той казва истината, Той претендира Той да е самата истина, божествена истина, и това, което казва е истина, тогава на тази основа може да градиме много с вас и да се уточниме къде може да се срещаме. И явно, че ще има неща, където ще сме в коренно различие. За мен не е важно ние двамата да се срещнем. Важното е хората да чуят истини. Истина и това, но в един момент не ми се иска просто... всеки има своите авторитети
вие ще извадите едни авторитети, аз ще извадя други авторитети и просто ще дадем различни цитати, ще раздадем различни източници и ще кажем, ето сега това е нашата истина. Затова аз ми си искам, може би, да подходим малко по по-различен начин. Може ли да се съгласите с мен, че човек трудно би вярвал безрезервно в Христос, ако не го преживее? Не ако не чуе, а да го преживее. Добре, аз се съгласявам, защото смятам, че Бог е в сърцата ни и в душите ни, но това ще стане, нали се сещате кога? Мамона ли пускаме? Да, когато Христос дойде да изгони Мамона от храма. Ще продължим след малко. Да цитираме Бог. Кесаровото Кесаро, а Божието Божие. Мина Мамон, сега сте вие. Значи, на тези псевдоучени не им вярвам. Не само, че не им вярвам, смятам, че мога да ги оборя, стига, защото такива учени обикновено... Вижте, такива учени обикновено се събират своята аудитория и там, където всички викат дай амин, те са... Когато излезат наистина на форум, на диспут с доказателства, факти, имат толкова много, че нещата тогава ще са по-различни. Книгите на всичките тези, които изброих, се основават на исторически факти, на археологически доказателства. Археологически доказателства. Ето ви археологически доказателства, примерно печатите на различни царе от Израел, да кажем, на Годолия, на Еровоам, които са подпечатвали лично почтите с филистимците. Това в момента е 6 век преди Христос. Няма такава държава израелска тогава, извинявайте. Това е вашето мнение. Да. Нали, говорим за доказателства и за факти. Аз, за разлика от вас, познавам старата българска история, съжалявам да ви го кажа. Няма нищо. Сега, това е вашето мнение, това е моето мнение. Аз бих тръгнал по друго. Първо, нека да се върнем на въпроса за Христос, защото за мен той е важен. Не, много важно е това, да освободим, след малко ще пусна защо, да освободим претоварването на Господ Бог с един сатанизъм. Защото, ако отворим Стария завет, който вие уважавате, мисля, че е 33 глава, може и да греша. Така, на 33 глава, ако не се лъжа, но може и да греша. На битие ли? На кое? Се казва следното. И през нощта се дигна Яков и като взе двете си жени и двете си слуги и 11-те си сина, преброди Явок. И като ги взе, прекара ги през потока, прекара и всичко, що имаше и остана Яков сам. И с него се бори някой до зори. Така. И като видя, че го не надвива, допря се до ставата на бедрото му и се повреди ставата на бедрото Якова, когато се бореше с него. И му рече, пусни му, защото се зазори. Яков отговори, няма да те пусна, докле ме не благословиш. И рече, как ти е името? Той отговори, Яков. И му рече, от сега името ти ще бъде не Яков, а Израил, защото ти се бори с Бога, тъй човеци ще надвиваш. Значи, дайте да продължим още малко. Но един момент. Вярвате ли в тази история? Разбира се, че не вярвам, но искам да кажа, че те се основават на това. Яков думайки обади така твоето име. И рече Яков, онова място, и слънцето бе изгряло, когато той изминуваше Пенуел. Затова той избягва, този, който ги кръщава Израил, избягва от светлината. Кой е Бога на тъмнината, който се крие от светлината? Извинявайте, това е чист сатанизъм, да не говорим, че ако вие го проповядвате, това е един каталог на зверството и на жестокостта. Тук хора биват прекарвани цели народи през железни дикани, през пещи за печене на тухли, какво ли не. Някакъв Бог обещава, че ще им освободи народите, изтребва ги и така. Защо смятате, че Бог е отговорен за това? Айде да започнем оттам. Добре. Библията, господин Фандиев, нека сега аз малко да ви обясня моята концепция. Лъквам. Не, пак се обаждат от време на време и аз ще ви прекъсвам, за да видите как е. Така, Библията, първо, е история, в която главно действащо лице не е даден човек, а е какво Бог е направил в редица народи и редица нации. Да кажем, какво Бог е направил в живота на Аврам, какво Бог е направил в живота на Яков, какво Бог е направил в живота на Египет, на Моисей. Главно действащо лице там е Бог. Затова аз не смятам... Да ви попитам, какво е правил в Азия, да речем? Какво е правил в Европа? Не е записано. Ако седнем да говорим за свещени книги, вие знаете, че защото това е една от темите днес, всяка една религия има своите свещени книги, на които вярва. Може би не са свещени за мен, но са свещени за тях. И обратно. Да ви попитам тогава. Нали няма да се съдим? Аз просто ще трябва да ви влезе. Да, българин съм. Българските така наречени историци, които имат дипломи от милиционерски участък, съжалявам, че го казвам, това е така, не са българи.
Вие да сте чували за древните български извори. В нашите извори е казано, че така наречения Авраам, всъщност отказат от нашата история, той се казва Абаркам. В така наречения Стар Съвет, той е от Урхалдейски, т.е. няма нищо общо с юдеите. Сега, вярвате ли, че той е от Урхалдейски? Значи ето сега в един момент приемате авторитетността на Библията и излиза, че... Не, аз искам да покажа, че това е лъжа, защото Абаркам е истинска действаща личност. Той е автор на първата история на единобожието, на монотеизма. Така? Първата книга, която постановява монотеизма. Аз в своите изследвания съм достигнал до това, че може би той е Заратустра. Но той е взет и е превърнат, понеже описано е в нашите извори как става. Книгата му е написана върху дървени таблички. Как е пренесена и как се превръща полека-лека. Некъде около 15 века по-късно е взета от онези жреци, които са били юдейски жреци, изгонени от Вавилон. И са се върнали в едно маличко царство там около Иерусалим, което не е страни и от тях от нашия единствен град. Та, искам да кажа, че той открадна. Всички тези истории са откраднати. Моисей с кошчето по реката, всичко това е от древната самарска или шумерска история, която е българска, Гилгамеш. Да, виждам вашата позиция. Добре, нека се върнем на Христос. Защото Христос не го отричате. Нали така? След малко ще ви пусна да видите, че те смятат, че Христос е евреин. По път да, по дух е Бог. Спор няма за това. Изобщо няма как да се съгласа, че е евреин и по път. Защото да какво е евреин тогава? Евреин, ако трябва да четете внимателно, означава минаваш през скитник. Скитник, да. Така, минаваш през пустинята. По това време не е имало такова понятие. Първият евреин, за който Библията говори, се нарича Аврам. Първият скитник. Още не говорим за народ. Говорим за един човек, доверил се на Бога, да излезе от Урхалдейски и да се засели в нова земя. Той е роден в пространството между Азовско и Каспийско море, скарва се с чичо си, слиза чак надолу и създава държава в Бирак. Бирак е Тракия. Има го в Херодот. Съжалявам, така, откъде излиза, че се е скарал с чичо си? От нашите древни исторически книги, които са от преди 6000 години. За вас това, аз не съм ги чел. Да, няма как. 20 екземпляра са една имам аз. За вас това са свещените книги. Не е свещена книга, това е история. Добре, но ето, че е авторитет. Да. Вие и вярвате. А вие защо вярвате на Стария Завет, който ако не беше Йосиф Флавий, нямаше и да знаете, че го има. Нека да обясня. Да. Защо вярвам. Нали? Значи, това е, вярата се базира на доверие, на истина. Тоест, на един вестник аз няма да вярвам, ако видя, че е жълт и кафяв и ме лъжи. Обратно, ако нещо е авторитетно за мен и аз го изследвам и то печели моето доверие, аз започвам да му вярвам. Значи, при мен е вярата, говоря за моята вяра, не е станало, защото някой ми е казал, че това е така и аз съм го повярвал. При мен е Библията, това се нарича така наречените вътрешни доказателства. Аз съм я преживял повече от 25 години. Тоест, как това... я преживявате? Нека да ви обясня. Ето, вече започваме да си говорим. Това, което пише там, нали, говоря за практично богословие. На практика, мен не ме интересува коя прабабата на Ирод, защото просто това не ме грее мене такова богословие. Мен ме интересува как аз мога в този живот, как Бог да им помогна да се справя с смърт, с депресия, с отчаяние, с болести, с всички тези житейски проблеми. И тогава аз виждам библейските принципи заложени там. Дори не ги оспорвам. Принципите, как да кажем, един човек на име Аврам или друг човек на име, който и да е от старозаветните и новозаветните, са минали през същите проблеми и как Бог е работил в техния живот. Аз така разглеждам практично Библията. Разбирате ли ме? Пастор Пилев, ако се захванете с санскритските текстове, те са по-древни, там всичко това също е преживяло по особен начин, ама вие не вярвате в тях, вярвате в това. Напротив. Нека да кажа, че няма нация по лицето на земята, на която Бог да не се е открил по един или друг начин. С това съм съгласен. Разбирате ли? Сега, аз съм християнин. Аз вярвам в Библията и ще ви обясня, затова много пъти ви връщам до Христос, вие само бягате от тази тема. Но ако вие наистина вярвате в Христос, Христос, който е безспорен авторитет, съгласихте с мене, той цитира, както една госпожа каза, че няма Давид и няма Соломон. Да, така, обаче Христос в Писанията цитира Соломон и Давид като съществуващи. Мога ли да обясня защо? Ами може вие да обясните, после аз мога да обясня, да видим. Първо той казва, че е дошъл да изпълни закона. Тоест до тогава закон не е имало. Второто нещо. Не. Казва, че закона беше до да тук. До закона беше до тук. Значи от Йоан Кръстител тогава започва да се проповядва. И третото нещо. На едни прости момчета. Повтарям, не е еврей. Но това е вашата хипотеза. Добре, вашата каква е? Ще да я кажа, ама вие ме прекъснахте.
на едни момчета, които са занаячи, Рибари, рибари, всякакви, да, прости момчета полуграмотни от Галилея, забележете. Галилея е древна българска земя, Арамея. Това е Бал-Истан. Бал-Истан става Палестина. Това е на нашите филистиминци и филистимяни. Честно дума, иска се много повече вяра да повярвам в това, отколкото в това, което пише в Библията. Да, защото така е. Вижте, това ви е дадено. Това ви е дадено на готово и е популярно. Тези хора няма как да ви разберат. Той им говори с притчи, защото те не могат да го разберат по друг начин. Ама аз днеска проповядвам с притчи. Аз не проповядвам на висок академичен език на пастото си. Аз проповядвам практично богословие. Когато говорим за вяра в Бога, казвам ви, никой не го интересува дали ще на арамейски, дали ще на иврит, дали ще на санскритски или на какъв език. Истината. Тази истина трябва да стигне до хората. Да, но вие проповядвате в такъв случай едностранчива истина, защото тази истина е по-стара от Библията. Тя е българска истина. Самия Христос каза на външните спричи на вас, така че иначе няма да могат да го разберат. Примерно, историята с Йона. Аз предполагам, че повечето хора ще кажат, че това е абсолютна митология. Йона бил 3 дена в утробата на кита. Но ето нещо интересно. Сам Христос каза, Евангелие от Матей 12 глава, защото както Йона беше в корема на морско чудовище 3 дни и 3 нощи, така и човешкият син ще бъде в сърцето на земята 3 дни и 3 нощи. Погребението, възкресението. Значи, в един момент тук Исус цитира като авторитет една старозаветна книга. Продължава. Ниневийски царе ще се явят на съда с това поколение и ще го съдят, защото те се покаяха чрез Йоновата проповед. Тук има повече от Йона. Забележете, южната царица, царицата на Шева, Савската царица, ще се яви на съда с това поколение и ще го съди, защото тя дойде от краищата на земята да чуе Соломоновата мъдрост. Значи Исус цитира, че и цар Соломон е претендирал. Сега вярваме ли на Христос или не вярваме? Значи вярваме на Христос до толкова, доколкото той обяснява неща на едни прости момчета, които знаят това и не биха го разбрали по друг начин. А Савската царица има в нашите изводи. Цялата тази история е свързана с Абар Кампак. Сега не споря за това. Ама как да не вярвам? Ако искате да изкарате Соломон българин, аз нямам проблем. Крайна сметка... няма такъв човек. Дори тогава защо? От авторките, която съм цитирал в книга, която никога няма да издам, вероятно, го доказва съвършено. Не е имало... Задавам въпрос, защо тогава Христос, който е самата истина, цитира, че имало... За да го разберат. Това е най-елементарното, извинявайте. Това е за да го разберат. Това е самата истина... За да стигне до ушите на тези момчета. Защото има неща, които ние не бихме могли да разберем и сега. Човечеството вече няма хипотеза. Има теория за своето сътворение. Но не по начина, по който хората стъпиха на Луната. Ако отворите Битие, началото на всичко това, просто извинявайте, ма затова младите не ходят вече. Ако отворя Битие, ще ви покажа, че това по никакъв начин не противоречи на науката. Берешит бара Елохим ет харец. Къде виждате там нещо да противоречи на науката днес? В начало Бог, Елохим, бара, създаде, глагола е от нищо нещо. За небето и земята. Небето е духовното, земята е материалното. Да продължим това, ако искате да видим как създава и Луната. Не. Където искате. Аз вярвам в Библията, но нека да го кажа. Вярвам не защото някой ме е промил мозък. Аз съм възпитан в атеизъм. Така ни учиха на времето комунистите, че няма Бог и че това е религия на бабичките и така нататък. Аз съм повярвал, защото в един момент съм дръзнал да видя това, което тук пише, дали е истина. За себе си. Тоест, моята вяра не се базира на някой, който ме убедил. Аз за себе си съм достигнал до Бога. Искам да ви кажа, че вярата, това за което казах, че всеки, който е преживял Христос, не говоря за преживяване, не говоря за знание тук, говоря за преживяване тук. Всеки, който преживее Христос, тогава този човек може да стигне до края и да даде живота си, както учениците накрая казаха, ние го видяхме жив, той е възкръснат, той е жив. И те бяха готови да умрат за вярата си. Разбирате ли? Това не е фанатизъм. Следващото предаване ще бъде почти цялото ваше. Аз сега ще ви помогна да видим две видеа почти последователно едно след друго, за да видим как мислят други хора. Добре. Ако обичате. Третото видео. This is Judas, the brother of the Lord according to the flesh. Jude, who has written in the Bible, in the letter of Jesus' younger brother Jude, there is an extraordinary passage denouncing a group of people who are secretly corrupting the true faith. For admission has been secretly gained by some who long ago were designated for this condemnation, ungodly persons who pervert the grace of our God. If you decode it,
it becomes a clear warning that the new movement was losing sight of Jesus' original message. By the time Jude writes, he could see the writing on the wall. He could see we're losing out. And it's a battle cry. It's a call to arms, spiritually speaking. He's not talking about outsiders. He's talking about people who claim to be part of us that are not teaching what we were originally handed down. These are grumblers, malcontents, following their own sinful desires. They are loud-mouthed boasters, flattering people to gain advantage. And he's getting very worried. And he's telling the little group that would still listen to him, I think in effect he's saying, don't listen to all these new things that are coming along. You fight hard for that original faith that was delivered to us. Family tradition. Follow the tradition of the family. Almost a mute testimony to what used to be the way. When Constantine the Great made Christianity the official religion of the Roman Empire 1600 years ago, it was Paul's interpretation of Jesus' message that was adopted. And Paul based his authority on a series of mystical visions, although he had never met Jesus and only joined the movement after his death. By contrast, James and the rest of the family who had grown up with Jesus followed his mission and being at his death, their version of Christianity, a vision of Jesus as a more human character, was declared heresy. Искам да ви кажа как аз съм станал християнин. Мен никой не ме е питал. Аз съм кръстен в началото на 1951 година. Нашите са се плашили. Татко национализиран току-що, преди това следствие. Най-накрая 50-та година? Да. И 51-та съм кръстен доста късно. Никой не ме пита. Не, искам да кажа това. Това не ви прави християни. Не, стойте за миг. Близка наша е казала на майка ми, как ще го оставим това дете, и отишли и ме кръстили в Свети Георги. Така. Първата ми среща с черквата, с църквата, не черквата, беше в черквата Александър Невски. На Цветница, 54-та година. Татко ме заведе, там беше пусто, нямаше никой, не е като сега, митинги. Никой нямаше. И ме накара да отида да взема върбичка от попа и да ме муцува на ръката, и аз се разревах. Значи аз като дете съм усетил истината, че тези са фалшиви. Ето чета, понеже вие казвате Бог, 23 глава на Матей. Всичките си работи вършат, за да ги видят човеците. Разширяват своите хранилища и правят хранилищата са тези на челото, дето държат едни кутийки с текстовете на Танахушки. Ни правят големи полите на дрехите си. Обичат първо място по гощавките и предни седалища в синагогите и поздрави по тъдзищата и да им казват човеците: учителю, учителю. А вие не дейте се нарича учители. Защото един е вашият учител Христос, а всички и вие сте братя. И никого на земята не дейте нарича свой отец, защото един е вашият отец, който е на небесата. И наставници не дейте се нарича, защото един е вашият наставник. Това е грешен превод. Водач не се нарича. Това приемате ли го буквално? Абсолютно. Така, какво излиза сега? Едната част преди малко, която цитирахте, беше преобразна. Той на прости хора така искал да каже. Знаеш, сега тази част взимате буквално. По една проста причина. Тук вече е наставление, тук е учение, тук е заповед, което аз трябва да спазвам. Това е избирателно. Подхода не е правилен. Това е избирателно. Вие смятате така, аз смятам, че съм прав, да, нали? И аз смятам, че съм прав. Не се опитам да ви разобеда. Искам да представим на хората гледни точки, за да разберат къде е вярата. Вярата е у Бога, моята вяра у Бога е в сърцето и душата ми, и затова казвам в Бог Исус Христос, и за това казвам, че Той ми помага всеки Божи ден. Как го познавате? Как го разкривате? Как един човек може да открие Бога? Много интимно е. Не, то, че е интимно, но как? Защото, нали разбирате, че за някой, който е последовател на Кришна или на Буда, за тях това е Бога? Аз го откривам чрез това, което научавам. И знам, че Той ме води. От кои източници? И Той ме води. Води ме от какво ли не. Аз всеки Божи ден изкарвам по един университет. Така. Значи сме тук академици. Въпросът е друг. Непризнати. Така. Това, което искам да обясня, че Бог говори по различни начини. Значи Бог говори в сън. Бог говори чрез видение. Бог говори, ако щете, чрез тъща ви, но ние не я слушаме, да кажем. Бог говори чрез обстоятелства. Бог говори чрез знаци. Бог говори чрез знамения. Бог говори чрез слово.
Бог говори, разбирате ли ме? Когато говорим за това нещо, затова питам какви са вашите авторитети, на които се базира вярата? Аз мисля, че той ме води всеки Божи ден и ми дава понякога знаци, че греша. Но това са интимни неща. А как вие достигнахте? Естествено, че са интимни, но хората трябва да разберат. Как вие достигнахте, че този, който ви води всеки ден, е Христос? По една проста причина. Как стана това нещо? По една проста причина. Че... при мен всеки Божи ден ми се случват съвпадения. Те не могат да са случайни. Знаците, говориш, че Бог говори, че знаци. А как разбрахте, че това е Христос, а не е Буда? Аз просто вярвам в Христос. Аз не съм произнесъл нито веднъж. Защото нали не е важно само да вярваме, но защо? Да го обясните. Да, защото той ме учи да живея праведно. Така както аз разбирам праведното. Тоест да знам истината и да бъда свободен. Моята свобода да се простира до там, където не преча на другите. Откъде ви учат? Къде разбирате думите на Христос? От това, което съм прочел. Но вече го чета от оригинала. Аз също чета от оригинала и от гръцки чета и от Коине го чета. Не, чета. Кажете ми откъде е това оригинал? От Библията ли? От Новия Завет ли? Да, от Новия Завет. Така, значи това, което пише в Новия Завет е истина. Част от него е истина, част е изопачена, защото има редакции и преводи. Дойдохме до избирателно. Да, не е избирателно. Добре, истина ли е? Преводите на арамейски, извинявайте, че притискам до сега, вие ме притискахте. Истина ли е тогава, че Христос е този, който цитира Давид, цитира Моисей? Не, цитира. Позовава се на тях, за да го разберат. Както Моисей издигна змията в пустинята, така човешкият син ще бъде. За да го разберат. Той дава сравнение. Ами той ясно на вас ви го казва да го разберете. Не казва този е бил. Не казва той ви съветва така. Моисей казва, не ви даде хляб от небето. Бог, моя баща ви даде хляба. Но той никога не е отричал, че Моисей е историческа личност. Нито той потвърждава. Напротив, Евангелията постоянно говорят за това. Съжалявам, ще го кажа така. Кажете. След като Моисей е водил според това писание, според думите на Христос. Не, думите на Христос. Никъде не казва, че 40 години ги е водил. Ги е въртел в един кръг и накрая ги е върнал пак в Египет. Значи, то е смешно. Ние сме хора от 21 век. Хайде да моята вяра може не е само мистична. Тя е емпирична. Аз искам да вярвам чрез науката и да си обяснявам нещата чрез науката. Имам приятел, аз това ви казах, че който казва, искаш да обясниш и Бога с наука, да, искам. До толкова, доколкото ни е дадено. Да. Въпреки всичко, ние сме ограничени. Но науката, науката отиде много напред в това отношение, но това е друга тема. Страшно много. Например, знаем много за сътворението. Знаем много за истинското сътворение, което е станало в Южна Африка. Това е още една идея, още една тема, ако трябва да говорим само за сътворението, как е станало. Добре. Но ако ме питате мен, аз вярвам в Евангелие от Йоан. В начало бе Словото. Словото бе Бог и Словото бе у Бога и всичко чрез Него стана. Чрез Словото Христос. Второто лице на Троицата. Всичко, което е станало чрез изговорното слово. Ясно и точно. И различни научни... Кое? Йоан е човек. Да. Той е посредник между Бог и нас. И ние сме така с вас. Да, точно така. И така, че ако ние говорим на хората нещо за Бога, ние сме някакви посредници според това, което сме достигнали. Аз ще ви кажа моето заключение за всичко това. Има един Йосиф бен Матияху, известен като Йосиф Флавий. Той е фарисей, който отбранява една малка крепост с другарите си, успява да ги излъже, нарича се жребия на Флавий, убива ги всичките и се предава на римляните, приема името на императора Тит от династията Флавий, става Йосиф Тит Флавий и си пише една история, която е това нещо, наричано Стар Завет, но превърнато вече в римска история на латински език. Вътре в нея има едно свидетелство на Флавий, казва се Тестимониум Флавиум, в което той казва, че имаше един човек, който вършеше чудеса и той имаше последователи, той се наричаше Христос и когато той... Вярвате ли му това, че е станало ли? Чакайте. Загина, казаха, че е възкръснал, а неговите последователи взеха неговото име и се нарекоха християни. Стойте за миг. Ако попитате всеки равин, той ще ви каже, че това е привнесен фалшификат. Аз не питам всеки равин. Добре. Равините разпънаха Христос. Това искам да изясним. Чакайте сега за миг. Значи като дойме на еднакво. Мислите, вие казвате, че той вярвал в Стария Завет и го приемал за истина. Ако е така, той нямаше да им каже, когато Пилат им се обръща, тук е истинския превод, не е този. И казва, че не постигнал нищо, освен нарастване на безредиците и казва, невинен съм за кръвта на този праведен човек, направете каквото ви е угодно. Тогава всички хора отговориха и рекоха, нека кръвта му бъде върху нас и нашите деца. А Исус се обърна към тях и каза,
О, дъщери на Иерусалим, не ме оплаквайте, плачете за себе си и за вашите деца, защото вие, вижте, настъпват дните, в които ще казват: благословени са безплодните утробите, които никога не са раждали, и гърдите, от които никой не е бозал. И ще казват на планините: падайте върху нас, на хълмовете, затрупайте ни. Защото ако вършат тези нещо с зеленото дърво, кого ще бъде сторено с сухото? Добре. Тоест, той ги осъжда. И въпреки всичко, чуйте ме нещо. Същия този Христос на кръста казва едни думи, които са много важни. Прости им, Отче. Не ги осъжда. Не, това е друга тема. Значи, това не е вярно. Съжалявам. Как изведнъж сега това е вярно? Защото съм чел превода на оригинала арамейския. Аз също го чета. Откъде? Аз също ползвам библейски извори. Аз това правя 25 години. Но той има едно единствено. Кое? Джордж Ланза. Няма друг. Няма друг. Аз, примерно, чета текст с рецептус. Прият е текст, който е прият в, да кажем... Ама това, че е прият, не го прави, че е оригинален. Оставете. Ама то няма оригинал нито един. Значи няма и дума и няма и такава нещо. Това е част от изопачаването. За следващия път ще ви покажа истинския текст на кръста, какво казва точно в оригиналното Евангелие от Матей, както е на арамейски. Но искам да кажа следното нещо. Кажете и аз ще кажа нещо. Превърнаха Стария Завет в история на нещо, което никога не се е състояло. Когато го разпъват и той възкръсва, разбират какво са сторили. И тогава намират един фарисей, който изопачава цялата тая история и превръща християнството в нещо различно от брата на Христос Юда, което напълно справедливо казва, че има други, които изкористиха учението. И сега ще помоля моите колеги да пуснат четвъртото видео. И в конечном итоге то, что писал Павел, что я не стыжусь благовестия Христова, которое есть сила ко спасению всякому верующему, во-первых, иудею, а потом эллину. На сегодняшний день как бы все наоборот, что, во-первых, иудею, а если будет время, во-первых, эллину, а если будет время, то и еврею. И на сегодняшний день Иисус Христос, который предлагается евреям, это такой голубоглазый блондин, который потерял все еврейское, который ест свинину, который предлагает вообще не делать никаких обрезаний, который вообще считает, что все еврейское чуждо Новому Завету. Неудивительно, что большинство евреев, тем более ортодоксальных, не хотят принимать такого Иисуса Христа. С христианским богословием, с христианскими доктринами, с христианской историей, с христианским построением церкви и так далее, и так далее, и так далее. Павел, он говорил, что с иудеями я иудей. Понимаете, с иудеями я иудей. В 28 главе книги «Деяния апостолов», последний, как бы, что у нас есть об апостоле Павле, он в Риме. И он призывает всех, как бы, знатных, неверующих евреев прийти к нему в тюрьму, помните? И он говорит им: вам же известно, говорит, что я никогда не нарушал закона, и я никогда не нарушал обычаев. Мне не интересует, что говорят о Павле богословы другие. Да? Что он предлагал есть некошерную еду, что он предлагал нарушать закон, что он предлагал поменять субботу на воскресенье. Это они говорят. Павел про себя, он не лжет. Я верю, что Павел не лжет. Говорит Павел про себя в последних словах своей жизни, которые у нас записаны. Говорит: я никогда не нарушал закон, я никогда не нарушал обычаев. И евреи, которые пришли, они говорят: да, мы знаем. Они знают. Когда Павел пришел в Иерусалим, и они сказали: мы от тебя тут наслышали, что ты как будто бы учишь, что не надо обрезаться и не надо как бы соблюдать закон. Мы в это не можем поверить, так что иди принеси какие-то жертвы в храме. И Павел идет, приносит жертвы в храме. Поэтому для Павла было важно, чтобы иудеям проповедовался Иисус иудейский. Я молюсь о том времени, когда христиане, когда захотят прийти проповедовать евреям, чтобы они были с иудеями как иудеи, а не с иудеями как баптисты или как пятидесятники. Для этого, наверное, надо вспомнить, что Иисус был евреем, что его мама была еврейкой, что рос он в еврейской семье, что обрезали его на 8-й день, что он выполнял все законы, что он носил на лбу то, что называется тфилином, или как это называется, хранилище, или что он одевался в одежде, которая называется воскрилья, потому что именно этой одежды касалась женщина, на края одежды, в оригинальном тексте не края одежды, а кисти на краях одежды. Для этого, наверное, надо вспомнить, что Иисус в
всегда ходил в синагоги и там проповедовал. Для этого, наверное, надо вспомнить, что Павел всегда, куда бы он ни ходил, даже после того, как он говорил, я отрекаюсь, он прежде всего приходил в синагогу в любом городе. Для этого надо, наверное, вспомнить, что если мы хотим проповедовать Иудею, надо попытаться понять этих людей. Именно это будет называть любить их. Това беше Михаил Цин, роден в Лвов, днес Лвив в Украйна. През 1989-та се преселил в Израел, приел християнството, смята се за месиански християнин. Другата седмица ще ви го покажа. За мен той е богохулник. Този човек този говори, е богохулник. за мен е единството правилно той нещо от всички останали, които казват. Бог като евреин, който еде свинско. Не, той не го представя. Така го представя. Не. Така го представя. Не, пак мога да го гледаме. Вие също смятате, че аз той е евреин по Христос, път. когато дойде, Няма в писанието Бог казва, той направи всички храни чисти, господин Фандиев. Ще. Това дали ще ядеш една храна Бог чиста ли е или не е чиста? човек според вас? Кой това? 100% е Бог и 100% е човек. Не е човек. Той е човешки син. Той казва, че е човешки син. Той казва, за да го разберат, че е човешки син. Той е Бог. И вие пак не могат да го разберете. Той го казва, че е човешки син. Да, за да могат да го разберат. Еми разберете го. Бог. Ама разберете го. Аз не го отричам. Това е все едно ние с вас да си въобразим, че сме богове. Не, ние не сме богове. Пастор Пилев. Да. И ми съжаление не можахме да се поговорим. Ще ви покажа само 2 видеа. Обещавате ли? Да, и останалото време ще го отделя на вас и ще се намесвам само там, където не съм съгласен. Вярвам в Бог. Това означава, че в по-голямата част ще спорим. Добре. Благодаря ви и продължаваме нататък. До следващата сряда. Бог да ви благослови.